Просто в София, предполагам, сте видяли в заглавието, издържах цял месец и половина Пазарджик. Казах в предното видео, че местенето в друго място е малко по-сложно, колкото изглежда. А и бях казвал, че няма се връщам в София и че сега по това време на годината няма да съм тук. И аз се озовах в София в най-големия студ, както миналата година, като си бях казал, че това няма да се случи. Но както и да е! Защо се преместихме? След като се върнах обратно в Пазарджик, аз идвах тук сигурно 3 пъти седмицата, което отнема време, защото пътя от Пазарджик до София. Като принцип магистралата е окей за каране. То ми отнема повече време да стигне от влизане в София до мястото, което трябва да отида, отколкото пътя от Пазарджик до влизане в София. Така губих супер много време. И също така на Кристина ни беше много окей в Пазарджик, защото тя там не познава никой. А и първи ти на мен как ми беше писнало да пътувам. И си казах направо да се местим обратно в София. Това се места само от един ден за другия. Като проблема беше с... Видя ли как измял къса едно къса, да? Какво бе? Та, заради тях като цяло исках да изчакам до края на декември. Да, и до края на годината, защото имаме повече време да намерим апартамент, който, нали, позволява домашни любимци. Както знаете, в София не са много окей с домашни любимци, за което ги разбирам. И това, което направихме, че наехме този невероятен апартамент, без да казваме, че имаме котенца. Аз като цяло възнамерях да кажа на собственика впоследствие, но той я разбра преди това. Той ще ни изгони, той даже тръгна да ни гони, ние трябваше да се изнесем вчера, между другото. Но като цяло нещо му стана, прояви разбиране. Да, реши да ми вземе двойно повече преди колкото трябваше и да останат котенцата, с което аз се съгласих. Между другото в Patreon ще споделя повече. Ако ще да го изчакаме да свърши работа. Много често ходи до туалета. А, нали питахте къде са операторите? Ми ето го, върна се Иво. Тъс нощи малко приядахме с тях и аз цяло сутрин съм супер зле. Ядахме ни закуски, човек. Ядахме основно, ядахме десерт и после осъзнахме, че сме още по-гладни. И ходихме първо за напитки, след това ходихме за храна и нещата излязаха малко извън контрол. Но не много извън контрол, защото изядахме само 2 закуски. А мъфин сега ще падне от дивана. Ако искаш, ще снимай. Айде, де. Чакай. Ай, падай, ма. Ей, не можа, усети се. Та да, в смисъл, изядах само 2 закуски, ама нещо тия закуски въобще не ми повлияха добре на стомаха. Както и да. Та в Patreon ще споделя някои неща, свързани с местенето, като цяло неща, свързани с живеенето в София и така нататък. Така че Patreon ще има долу. Също така може да се абонирате и за мрежата. Там абонамента е с 1 евро по-евтин. Както казах, ще споделя в детайли за местенето, защо го направих и други неща, които, нали, не искам да споделям тук. Та накратко, да, в смисъл, трябваше да платим двойно повече пари, отколкото струваше апартамента, само и само те да позволят котенцата да останат. Аз се двумех дали да не търсим направо друг апартамент, но в случая, в който аз трябваше да се изнеса от тук, аз губех депозита и найма директно, който е не малка сума пари. И т.е. реших просто да доплатя, колкото и странно звучи, и просто да останем тук, защото така или иначе този апартамент е доста удобен. По-малък е от предния, даже се направо ще ви покажа. Но преди това трябва да бъде нашия спонсор, който е Above the Rest. Те имат сега в момента разпродажба по случай черния петък, което ще продължи цяла седмица, между другото. Та това видео ще излезне в понеделник или вторник най-вероятно. До края на тази седмица ще има разпродажба в сайта на Above the Rest. Няма да е само уикенда, както на другите компании. Така че сега ви е момента да се заредите с всяки дрешки. Като това е едно от новите неща, които пуснаха. Той има и още нови неща, просто не ми е пращал. Също така има и женски неща, като цяло знаете, че дрешките там са топа. И сега в момента са възможно най-ниски цени. Така че сайта отдолу, нападайте. Брох, замириш на ако. Той бе често... Ми той е да е по цял ден. Чай да ви покажа апартамента. Та имайте предвид, че сложихме покривка, сложихме завивката там на дивана. Всичко е с идеята да предпазим апартамента от котенцата. Апартаментът е чисто нов, не е бил живяван до момента. Ние сме, нали, първи наематели, като също така си наех и парко място и гараж, т.е. 2, защото сега и Кристина ще шофира, като трябва утре да отидем да изем колата от Пазарджик с един много интересен човек, за който ще разберете в някое видео, предполагам. Официално Кристина става шофьорка в София, което не знам как точно ще се случи. Тя в Пазарджик е беше много трудно да кара, предвид, че там трафика е може би 1/10 от това, което е тук. Даже 1/10, не. Може би една стотна. Цяло да, трафика тук е доста по-зле. Но пък колата, която ще дам на Кристина, нали, е прежалена, така че дори да стане нещо, няма проблем. Та, това тук е кухнята. В този път се чувствахме малко по-екзотично.
така да го кажем. И не взехме бяли шкафове, взехме тъмни. Та това, което разбрахме е, че бялото изглежда добре, много се цапа, много повече си личи мръсното на него. Така че решихме този път, нали, с малко по-тъмен интериор. Все още не сме купили такива неща за вилиците и за лъжиците, защото цяло не сме имали време. Ма да, смисъл, кухнята е по-малка, смисъл има по-малко такива неща за тази такива котлони. Имаме сушилния пък тук, което е плюс, но пък нямаме съдомиялна. Не е болка за умиране. А това пък е хладилника, който е пълен с FFP. Това са напитките, които си оставих за мен. Ги пия всеки ден по една. А, имаме цитулинче. Също така, сайта на Proof, може да го пуснете и него, да си купите хранителни добавки. Само да видя къде са протеините, които мисля, че трябва да са тук. Не, не са тук. Трябва да са тук. Тук са. Ето ви протеинчетата, силно препоръчвам най-яките протеини. Сега пуснаха нови вкусове. Аз съм ви казвал, че любимите са ми бисквитка, солен карамел и ябълков пай. Ако трябваше да избирам, нали, от всичките вкусове, тие са най-хубавите. И естествено шоколада някак без грешките. А тук... Ема тук. Да, това тук ни е масичката, на която ядем. Сравнително голяма маса е. Честно казано, тая маса ми допада повече от кръглата, която имахме в предния апартамент. По-лесно се яде с едно. И тук имаме диванче и в общи линии това е апартамента. Апартаментът не е голям, като квадратура е по-малко от предния, но пък е по-удобен. Самото разпределение ни допада, в смисъл и ни стига точно. Имаме си климатик, също така имаме и газ, което не мислим да я ползваме. Да, сложили сме тия простоти отгоре, само и само, нали, мафин, например, да не си забие малките ногти вътре. Ще напръскаме и с едни спрейове, които господин оператор ни светна, че съществуват. Та тия спрейове явно като напръскаш дадено място и котенцето не драска там. Се надяваме, че работят. Тая масичка е черна, сложили сме покритка отново, само и само да не драскат котенцата. Тук имаме прозорци, няма да ви показвам гледката, защото предполагам някой от вас се сети къде е това място. Тук сме сложили каштурката на котенцата, което се намира до бюрото на Кристина. Това е нейното бюро, то е дигащо. Взехме си бюрото от Пазарджик, това е нещо, което на 100% искахме да вземем, въпреки че взема доста пространство, но самите бюра са уникално удобни. И това тук си е, нали, нейния сет там, къде се снима нещата. И сложихме едно килимче отново точно под бюрото. Котенцата наистина са много привързани към нея и обикновено цял ден са около нея. Така че или ще легнат там на дивана, или се позиционират ето тук, където тя е сложила ето това. Тоест едно мекичко такова от къщичката. Те или са тук, или са там, или са долу на килима някъде. Да предпазим тази зона, доколкото е възможно. Като сме наясно, че ще има щети по апартамента, просто гледаме да ги минимизираме, въпреки че съм дал астрономически депозит в този апартамент. Имаш чагу. Чакай. Чакай, де! Ей, това си. Взехме си телевизор, естествено. Този телевизор го пих още докато живеех в Пазарджик, така наче съм го местил този телевизор. Един път. 12 пъти. 12 пъти този телевизор е бил местен. Вие моля, повярвате. Аз очудвам, че е жив човек. Тук има някаква тежерка. Кристина е наредила, нали, нашите си простоти. Та е главно нейните простоти, да бъдем точни. И ето тук е коридора, който въобще не е голям. Взехме си една огромна тежерка, защото това са ми половината маратонки, между другото. Това са на господин оператор. Тия също са мои. Реално това са маратонките, които нося често. Като имам още толкова в Пазарджик, които не ги взех. Тук имаме огледалце. Примерно като се накурвиш да видиш дали всичко е окей. Или например да се огледаш с котенцето, дали си котен. Ти между другото поглеждал ли се в огледалото? Както е. Така, това е банята, която е мокра в момента, защото аз се капах точно преди господин оператор да дойде. Много удобна баня и сега ще ви обясня защо. Тук, нали, имам огледало. Има също огледало отзад и т.е. аз мога да съм там на душа и да се гледам в огледалото и да си бръсна главата. Не, не, махни се от тук, че сега се намокричи. Махни се от тук. Не, бягай от тук. Това е голям плюс, защото наистина ми е малко тегаво да се бръсна иначе. В предния апартамент огледалото беше извън душа и т.е. аз трябваше да се бръсна на мивката, което мен не ми е много окей. Ама да, в смисъл, водата се стича там, тук става сухо доста бързо. И мисля, че това е достатъчно от банята, която ви показах. Цяло не е нищо супер фенси, но пък е чисто ново. И сега в спалнята.
Та имайте прави, че тук е малко наопаки положението. Това е спалнята. Тя е същата спалня като предната. Като големина едно към едно с предната спалня. Отново сме си взели тук бялото шкафче, което така или иначе си мъкнем постоянно. Взех нов телевизор. Този е 32 инча. Просто държах да е Smart TV. Честно казвам, нямах претенции. Дали Кристината ще е супер яка или нещо подобно. Просто нещо да дзяпаме, докато лежим тук с Кристина. И тук си оставих аз моето бюро. Тоест това пак е дигащо бюро, но е черно. И т.е. тук си ми е лаптопчето. Махнах монитора, дадох го на новия оператор. Имаме още един пич, с който ще ви запозная, евентуално предполагам. А на него му дадах монитора, също така му дадах и MacBook-а, който аз щях да ползвам, който така и не ползвах. Просто мисля, че на него ще му свърши доста по-добра работа. И т.е. пича сега в момента се учи на него, като първото видео с него ще го снимам сигурно след 2 седмици. И аз си оставих буквално най-гадния лаптоп, човек. То лаптоп си го купих. Опа, чакай, че е мъфинче май. Какво? Вече не ти се стои ли? Или те изплаших просто? А, изплашихте, добре. Тоя лаптоп го купих края на 2019 година. Тоест той вече е на 4 години, нали така се пада? Добре, айде, пускам то. На 4 години е, другото година стана 5. Честит рожден ден! Изключително тежък, изключително неудобен за местене, но съм свикнал на него и честно казвам, аз не обработвам, като цяло не правя почти нищо съществено на него, освен да гледам YouTube ключите, като цяло да си пиша с някакви хора. Чатпад, нали, включвам фотошопа да направя тъмнел, но въобще ни това е. Защото си го взех от Пазарджик. Това е единството, което взехме, този път решихме, че няма да взимаме повечето неща, а тук това са дрехи и раницата на оператора и неговото яки и така нататък. Мързиме да оправям, наистина ми се занимава. Тогава това е апартаментчето, не е много голямо. Та мисля, че апартаментът е с 10, 5, 8 квадрата по-малко от предния. Това се дължи стрикно на коридорчето. Тук коридорчето е по-късо, а там беше по-дълго. Първи, че беше по-дълго и тук имаше една идея повече пространство. С 5 квадрата е по-малък този апартамент, който се усеща. Но пък локацията наистина е много добра. И също така няма тераса. Като всичките апартаменти до момента са имали тераса, нито един път не съм използвал. Може би само като съм имал гости, някой да е излизал да пуши там. Този път решихме да си вземем без тераса. Въпреки че тези тераса бяха майче с 50 или 100 лева по-скъпи, като цяло не беше огромна разликата в цената. Но просто си казахме, че няма смисъл прави, че никой не я ползваме. Та да, скочих обратно в София, чак не мога повярвам, че само месец и половина издържах в Пазарджик, та да издържахме. Като другия месец на 15-ти ще пътуваме до една от дестинациите, в които мислехме да се преместим да живеем. Както ви споделих, не е толкова лесно за Кристина да се адаптира на нова обстановка. Затова ще отидем за една седмица там, ще видим как е положението. Ако ни допадне, ще се пуснем за месец там, т.е. за цял месец си найма някакво Airbnb или хотел. И вече ако един месец държим там и всичко окей, тогава метално ще се преместим. Реших, че това е може би по-добрия начин да го направим, въпреки че така ще дам и повече пари. Но така ще опознаем, нали, самия град, самата държава, защото, нали, не е България. Той стол направо ще му е бът майката, човек. Но си е твой, нали? Да, той е мой. Те поне се радвам, че унищожават моите неща. Та за последните, в смисъл, аз все още не съм тренирал. Не съм тренирал от 3 седмици, ако не се лъжа. Даже мисля, че това е четвърта седмица. Като мисля, че е крайно време, щом съм се върнал в София, най-вероятно ще почна да ходя на зала. Като пак ще е само 2 седмицата, защото нямаш как да си взема нещата за тренировка вкъщи тук в София. Просто няма къде да ги сложа. Така че ще ходи на зала, пак ще бъде 2 пъти седмицата, като исках да се видя с кинезитерапевта Илия. Той малко заетичък изглежда и не ми връща облаждане. Искам да започна да ходя на кинезитерапевт преди да започна да тренирам, защото съзнах, че тялото не ми е много окей, т.е. не ми е много право заради, нали, десния крак. И т.е. не искам това да се влуши за бъдеще, така че искам първо да се консултирам с кинезитерапевт, какво мога да правя в залата и какво не. И след това евентуално да започна. Цяло няма да правя кой знае какво, но не искам да си влуша допълнително положението, въпреки че все още, нали, нося стелките и така нататък. По принцип с... През вратата, човек. Те редовно го правят като номер. Кевиш, тя си мисля, че и ти си играеш, не? Те очаквайте да се върнат до някаква степен старите влогове. Ще има някакви фитнес влогове от залата, но няма да е като преди да е всяка седмица и така нататък. Просто не ми се снима такъв тип съдържание. И ако го снимам, ще го снимам с определени хора. Но да, предполагам, че ще се върна до някаква степен стария контент, като ще е някаква комбинация от това, което беше в Пазарджик и това, което беше преди в София, което мисля, че е много добра комбинация. Неочаквано добра комбинация. Иначе за моето състояние, честно казвам, чувствам изненадващо добре.
продължавам си по схемата и мисля, че нещата наистина започнаха да действат по-така сериозно или поне така го усещам, като ще изчакам първо да започна да тренирам и така нататък и след това ще ти си пусна ни изследванията, имам още малко време да се мине, да видим как са ми сигналните хормони, да бъдем по-точни LH и FSH, защото ако в тях има подобрение, значи, че сме на прав път. Да усещам раздвижване в малките приятелчета. Те, нали, изпеха зимен сън, 10 годишен зимен сън и усещам как почва да се пробудват, да шават там. Все още, нали, много ги мързи да се рашават както си трябва да почнат да бачкат, но усещам как се пробуждат, така да го кажем. Това е нещо като, как да ви кажа, като супер приял Георги сутрин. Да, ти може да ме буташ, може да съм буден, но аз няма да стана и да се раздвижа поне известно време. Той също е при тях. Ти, какво им стана, бе, човек? Вашите котки получават такива факсове. Буквално до преди 5 минути спеха, ебах и търтите, нищо не правиха и сега изведнъж, защото обикновено беснеят сутрин и вечер. В смисъл през деня много рядко. Както и да. Та, ще да ви дам един физик апдейт да видите за какво става въпрос. Закачил съм защо съм дефицитен. Та всъщност все още стоя същи килограми. Отдели се премерих и бях 94 и малко. Това е заради прияждането вчера, предполагам. Но да, смисъл все още, нали, си стои сумината отдолу. Хубавото е, че космите спряха да растат, което е огромен плюс. Това са косми на 2 седмици. Аз космясвах толкова за 3 дни, като бях на зоб. Без да преувеличавам. Ръцете не съм си ги бърснал, откакто се преместих в Пазарджик, мисля. Или мисля, че ги бях бърснал по едно време, ама пак, вижте, мисля, нямам косми. А колкото преди, като зъбех, те е тука ми ставаха много космати, защото мен като цяло тук ми растат много косми, а тук не е. И тук пак ми растат. Тоест, тук косми, тук няма, тук косми. Изглеждаше много странно, това е начинът, по който изглеждам. Иначе дясната града, която ми е скъсаната, за тези, които не знаят, аз имам скъсана града. То аз съм го казвал в предни видеа, не знам дали си личи сега на камерата. Реално атрофията в тая града е много сериозна. То се вижда и в профил как, в смисъл, самата града просто не стои много окей в сравнение с лавата. И така като стегна, също, и всъщност с тениска, която ме е по-така прилепнала към мен, се вижда разликата в градата. Като Венци с нощта ми го каза това, той също беше на гости. И каза, че наистина дясната града ми изглежда много зле през тениската, с което не съм съгласен. Може би на камерата не гледа чак толкова зле, не знам. Като цяло дясната града наистина много ми е спаднала. И всъщност е така като стегна човек, да се вижда, виж колко малко се е надувал, отколкото преди. И даже е така като такова си личил, се заема разликата. Затова искам, нали, първо да се консултирам някакъв преди да почна да тренирам, защото наистина не знам кое е редно да правя в момента и кое не. Другото, което забелязвам е, че раменете много са ми спаднали. В сравнение с преди какви топчести рамене имах и цяло как се личеше в профил. Та за тези, които не сте запознати, в принцип стероидите, когато някой е на стероиди, раменете и цяло горната част на гърдите и трапеца му изглеждат по специфичен начин. Това директно може да каже дали някой е започна да взима или не. Защото ако други ден аз изникна в някои от видеята и раменето осезаемо изгледа доста по-кръгли, това трябва да ви накара да се замислите, че може би съм бръкнал в буркан с меда, но наистина виждам огромна разлика в раменете. Като да, не съм ги тренирал, съгласен съм, но по принцип пропорционално спаднаха повече, отколкото и останалите неща. Краката, човек, аз вчера си показах краката, ме беше срам. Мисъл, гледайте. Това са крака, които аз съм тренирал преди години. И за последните няколко години не ги поддържам кой знае колко, но господин оператор ще сложи видео на краката ми как бяха преди. Кай честно. Мога да оставим кадри как преди, нали, си щифвах така краката, да видите колко... О, гли, какво прави, човек? Краката са ми станали отвратителни, наистина отвратителни. Защото някои хора викаха, типа не си свалил чак толкова много килограми, брат, ти си свалил 3-4 килограма. Това ако ти изглежда на 3-4 килограма, аз ти дам какво искаш. Какво искаш ти дам? Както и да. Тада, той крак също е много дебел. Отделя тук са бутснак, между другото, не знам ли си личи. А, да, личи си. Окей, та... Това е. Това, което осъзнах, е, че наистина до някаква степен съм вързан с този град и не мисля, че скоро време ще мога да напусна. Просто защото мислех, че много от нещата, които трябва да се правят, мога да ги дам на друг човек, който не е случая. Както ви казах, другия месец отидем за една седмица на почивка. Нали, евентуално ще разберете за коя дестинация става въпрос. А за хората в Patreon ще разберат, когато излезем от това видео, предполагам. И ще прекараме една седмица там, ще видим как е, после ще отидем за месец, който предполагам, че ще е другата година, февруари-март месец. И живот и здраве.
здраве до края на другата година да се преместим там, ако ни допадне. Просто защото наистина тук не ми се стои. Наистина не ми се стои. И не че имам нещо против хората и така нататък, просто климата е ужасен. И, например, де трябваше да отида до банкомата, да изтегла някакви къси пари там. Човек, то не става, да беше, ти излизаш, то е мрачно, то духа, то е мокро, много депресиращо такова, не знам как да го обясна. Лятото, т.е. юли и август, или бъдем по-точно август месец. Август месец София може би е едно от най-приятните места на света, честно ви казвам. Това е наистина най-якият период за София. Ако можеше целогодишно да е така, нямаше да искам да се преместя от тук, защото е празна, няма толкова хора, времето е топ, щом няма хора, няма и трафик толкова, просто наистина много приятно място за живеене. Но зимата наистина ужасно. Наистина ужасно. И затова и бях принуден да си взема гараж, защото само парко място не става. В предния комплекс, в който живеех, имах само парко място. Други коли паркират до теб и пак се е случило, нали, някой да си отвори вратата малко по-така. Та този път си взех гараж направо, да паза колата. Нека си не става, човек. Хем е яко тук, хем не е яко. Хем ти се живее тук, хем ти се живее. Но пък истината е, че тук все едно се случват нещата по-лесно. За каквото и да е. Без значение какво ми трябва, е много по-вероятно да го свърша в София, отколкото в който да е друг град в България. А и аз, въпреки че съм израснал в Пазарджик, имам точно 3 човека от там, с които общувам. И повечето хора, с които ми е кев да общувам, са в София. И т.е. просто всичко сочеше към София. Колкото и да не исках заради шивания климат. Защото дори сега е ужасно. Просто ти искаш да станеш сутринта и да дръпнеш завесите, да те грейне слънцето, нали, да помиришеш, нали, свежия въздух. А сега отварям прозореца и то мирише на... няма слънце, мирише на кал и венерически болести и... и на дизел. На това мирише София, честно казвам. Не ме разбирайте погрешно, че се оплаквам от София и така нататък. Да, всъщност се оплаквам, но мисля, че много хора се съгласят с това. Колкото и да не ни харесва това от София, София си е София. Както казах, очаквайте някакъв микс от предните видеа и тези от Пазарджик. Като следващото видео не знам кое ще е. Наистина не знам кое ще е. Според зависи кой ми отговори първи от тези хора, които, нали, съм направил запитвания да снимаме. Така че, това е. Абонирайте се за канала, абонирайте се за Patreon. Или също така в мрежата. И ми използвайте кодовете, които са Георги10 в Above the Rest и Proof Nutrition. Като Above the Rest в момента имат черен петък, който ще е цяла седмица, а Proof Nutrition вече превърши черния петък, така че кода ми е активен. Който е Георги10, както казах. Та това е. Ай, чао!